し、逃げ残った中継陸だと分かる。どこと何と上に残してと分かる。右ユフラカユフラカにと分かる。そばの手だ。ニックとナイフペースがたるしゃば打ち続けと分かる。ヤマトウサオタカワクシンパフェドオカリサンシンカトマト създадена, направлявана и финансирана от САС, са колонизирани и ограбвани на държавите от Европа и света. Да продължава да функционира като военна структура на България. Като се обърнем към куклата на Комси, Русин Пентелиев, и да му кажем: марионетките, само от България! Оставка! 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 Чакам! Приятели, преди да тръгнем, искам да обявя, че следващата неделя, 15 март, е международен протест срещу НАТО, срещу агресията на Запада и в подкрепа на Донбас. Десетки държави излизат на митинг срещу тази агресия. В момента сме в процес на формиране на международен комитет, след което ще направим конференция и ще започнем разобличаване на престъпленията срещу човечеството, които са извършени от НАТО. Чакай, Шествието тръгва!